Starting the challenge. Газа ми. Гори ми газа. Гори ми газа. Пускам го от начало. Така, първо тест. Чуваш ли ма? Five scars never decline. Чуваш ли ма? Добре. In the Michelle. club. Мишел. Michelle. Michelle. Okay. The test was... Страдамак. Много е тъпа. Чуваш ли? Чуваш ли, Мишел? Чуваш ли ма? Нема чуваш. How many times have you ate dumplings? How many times? How many times have you ate dumplings? По математика и по... Не знам. Country you want to live in? Не знам. Не са сейвай! Ха? Ма ти не трябва да мислиш! Ха? Зелен чай с лимон. Какви супер сиди би искала? Какви супер сиди би искала? Изглежда на А. Ануани няма на Да. Ако е въпрос, да. То всичко е въпрос! Не е въпрос. То всичко е въпрос! Имаше едно нещо, да беше въпрос само за да или не. Какви супер сиди би искала? Да. Колко часа ставаш сутрин? Ама трябва мен да ме гледаш. Къде гледаш? Колко часа ставаш сутрин? Ще се женя в 37 години. Колко пъти се къпеш за седмица? Awesome. Колко пъти се къпеш за седмица? Колко пъти нещо си. Ставам в 6 часа. Спрях ми, защото не гори на газа. What do you want to buy for my birthday? What do you want to buy for my birthday? Любимия ми мембър в КФМ е мене и другото Сайлора. В Сайлора. Мишел нема там. Не, камите. Чакай, спря музиката. Кажи. Кой предмет би преподавала? Колко човека познавам? Не. Не знам. 10 пъти. Мисля, че това е въпроса. Колко пъти яди dumplings? Мале, сега ще видиш, като ти питам въпрос. What number would you like to be? What number would you like to be? Бих ходила в Хавай с всички. What number would you like to be? Би ходила в Хавай с всички. Ако можеш да се превърнеш в животно за един ден, какво би било? Какво животно бе? Разбра го!
Ако бях животно. Така. Бих била да съм тигър. Или линкс. Тигър. Кой най-много обичаш от момичетата? Себе си. Ау! Тя да ни чува, бе! Май чува! Чуваш ли? Не чуваш. Чуваш ли, ма? Искаш да Това въпроса ги оцели. Така ли? Правилно. Аз викам да не чува. Сега с една слушалка. Какво да ти подаря за Коледа? Една папка. Какво да ти подаря за Коледа? каква кола? На нея за подарка. Не. Да? Не. Да. Не. Spice card never did. Чакай. Торта с шоколад. Мой ред. Смяна. Майка. Кой предмет би подал? Кой предмет би пропадал? Ако бях животно за един... Ако бях животно за един ден, бих била или бухъл, или катерица, или кит. Зато ще пропада, да знаеш. Какъв чай пиеш? Зелен чай с лимон. Оцели ли въпроса? Продължава, няма да кажа. Беше много кратък. Предполагам, че беше за чая. Favorite dog breed. Favorite dog breed. Кого мразя в класа? Хора, не го казах правилно. Себе си. Добре. Country you want to live in. Колело? Country you want to live in. Това не е честното и не беше като хората казано. Country you want to live in. Какво да ми купиш за рождения ден? Какви супер сили искаш? Какви супер сили искаш? Какви супери чехли? Значи, само чух какви щупи... Как? Си щупите чехли имаш? Ко? Май разбрах. Какви книги си чел? Или колко книги си чел? Май, около 10 книги съм чела. Май. Добре. Любим мембър. Любим мембър. Чакай. Мембър. Нещо любим. Любим мембър ли? Не знам. Кратко беше. Много кратко беше. И видях любим имаше. Кратко беше. Чакай. Любимия ми мембър от Сайлора е... Всички я обичаме. От Кофама е Мария Илиева. Какво да ти подаря в Коледа? Какво да ти подаря Коледа? Какво? Само разбрах какво. Какво ще ти купя за рождения ден? Това ли? Да. Ще ти купя къща с басейн и да е до океана. Чухте ли? Това ще Какво? Колко часа ставаш сутринта? Кой предмет бих преподавала? Колко часа ставаш сутринта? Кой предмет бих преподавала? Изобразително, ако все още съм добра с рисуването. Тя става в изобразително хора. Кокасата с... Или, ако не е изобразително, биология. Край. Ако можеш да превърнеш в живот. Ако превърнеш... Чакай малко. Ако можеш да превърнеш в животно един... Чакай малко. Един На ден. здраве. Кихна ли? Не.
Ако превърнеш едно животно за един ден. Чакай, музиката. Happy birthday! Какъв би искал? Ако имам супер сили за ден, какви ще са? Ако можеш да превърнеш животно за един ден. Ако имам супер сили! Айде да кажа. Да съм невидима и да се телепортвам. Добре. Това е, да. Мразиш ли някой от нашия клас? Нищо не гледах. Мразиш ли някой от What the fuck are you talking about? Мразиш ли някой от нашия клас? Хора говорят така, мразиш ли някой от нашия клас? Какво ще ми подариш за Коледа? Даже не е близка. Колко се ставам сутрин? Ставам в 7. Какви супер сили искаш? Какви супер сили искаш? Какви супер сили искаш? Country you want to live in? Да. Калифорния. Колко книги си чела? Колко деца искам? Ние нямаме тук. Това прочетах. Колко? Гледай. Колко книги си чела? Колкото се ставаш. Какво ще правя, ако се напим? Ти ли? Ако се напием, ще забия един шамар. Най-вероятно. Защото ще ми е единствения повод да изабия шамар. И ако мисля наред, ще се прибера вкъщи да спа с тъс. Да спим. Дай го. What number would you like to be? Това беше дълго. Ало, гледай! Кой най-много обичам от момичетата? What number you want to be? Били, отишла на почивка с мен. Да. Окей, махни го. Да го махна. Свършихме, да. Почти всички въпроси съм питала. Последното съм чела What number would you like to be? Let's see each other again in Chapter 2. Okay, bye. Bye. Don't subscribe. Bye.